в България. Телевизия Европа. Гледате Свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Слушате ни в ефира на Радио Европа новините сега на 105.6 мегахерца за района на София. Кой има интерес от идея за допълнение към договора между България и Македония? Това е тема, която конкретизира разговора около събитие от последните дни. Бившия президент Георги Първанов и лидера на АБВ в момента Румен Петков бяха приети от премиера Бойко Борисов и предложиха към договора да се разработи допълнителен текст, който на практика да утвърждава, че България и Македония имат обща история още от средновековието. Господа, има ли нужда от подобно допълнение? Пак с вас ще започнем, господин Вангелов. Какво би означавало такова допълнение за договор? Честно казано, аз бях малко изненадан от това, от тези изказвания, защото първо ми се видяха много преждевременни, много безсмислени на този етап. Те предполагат някаква едва ли не непочтенност от другата договорила се страна по договора и един вид, че априори се залага, че той няма да бъде спазван от нашите партньори в Македония, поне аз така тълкувам нещата, и дайте да уточним допълнително с конкретика в някакъв анекс, което е на този етап, пак казвам, напълно безсмислено. Още повече то е много... Те първа предстоят заседания на комисията, която точно за това е създадена. И аз преди малко, като казах обективни факти и документи, почти цитирах текста на договора. Така че, когато тръгнат заседанията на тази комисия, когато се видят... Тръгнаха? Да, но за сега мисля, че е само едно. Предстоят по същество вече да има и други заседания. И когато се видят резултатите, когато се види, че и двете страни са напълно добронамерени и че се върви към така консенсус по някои исторически факти, а те не са няколко, те са много, които следва да бъдат уточнявани, не само факти, но и за личности, включително от нашето общо историческо минало. Тогава вече, ако видим, че има някакво неизпълнение на договореностите по договора, може да се мисли за някакви допълнения или анекси, но не бих казал, че точно в такъв вид и точно в този момент. Има ли от съотносимост между идеята за анекс към договора и това, което е прието в договора за комисиите? Всъщност тези комисии какво трябва да свършат? Аз слушам внимателно въпросите ви и ще започна с първия, кой има интерес. Да. Две неща трябва да бъдат казани. Откъде започна това нещо? Започна от Бузлуджа. И с лидерката, която намери средства и пари да докара с частен самолет от Европа. Доста спорна музикална личност, която е известна и с шлагери срещу българската армия. И даде заявка срещу македонския лидер. След това имахме президента, който също поиска анекс, да не забравяме. И има и още една фигура, която търси пазар в Крим за руските стоки и се казва Волен Сидеров, който също не излиза, не както Георги Първанов от Министерски съвет, започна да ни обяснява защо трябва да имаме такъв договор. Такъв анекс към договора. Да, такъв анекс към договора, извинявам се. До тук с групата, която призовава, и отговора какви са целите. Защото въобще не става въпрос за защита на българското историческо минало, история, общо и така нататък. А за създаване на напрежение, господин Коритаров. На тези хора не им пука нито за миналото, те за настоящето не се интересуват, нищо не правят, ще се интересуват за миналото. Това е само аргумент, инструмент за създаване на напрежение. Същата тази група допреди няколко месеца, сигурно и при вас е имало такива фигури и патриоти, които призовавах, ние трябва да защитаваме интересите си като Гърция. Е сега,
аз искам да защитаваме националните интереси като Гърция. Гърция изгони двама руски дипломати заради намесата във вътрешните работи и директно ангажирано срещу договора между Македония и Гърция. Забрани на други двама да влизат в Гърция заради намеса в църковните дела, за това, че се давали стотици хиляди на монаси от Света гора. Така ли трябва да постъпва София? София трябва да постъпи точно така. Трябва да изгони руски шпиони като Гърция така. И на други да не позволи да влизат в България. Значи, сега този въпрос искам да задавате на тези, които ни казваха да действаме като Гърция. О, вече почнах. От сутринта го задавам. Окей. Така. Тоест, тук става въпрос за една мъка, за една вътрешна драма на тези хора, че приключи един 100-годишен проект. Ние в този месец сме свидетели как Македония забива последните пирони на югославския проект от 19-та година. Това е края на този проект. И вие ако слушате дори Куциас, Ципрас, какво говорят? Те именно това казват. Никос Куциас, външния министър на Гърция, Ципрас, премиера. За съветската публика, ако ни гледате. Да. Точно за това става въпрос. Този проект отива в историята си и се отваря вратата към едни нормални взаимоотношения. Нормални взаимоотношения. Това обаче означава равноправни, разбира се, демократични, без скрита или открита форма на унизяване на другия. Ако ние забраняваме на Македония да използва термина македонски, македонец и така нататък, което е диагноза само по себе си, с какво право София има площад Македония в центъра на София? А Битола? А Охрид улица? В смисъл, вижте, това е диагноза. Това не е примитивизъм. Това е диагноза. И целта не е тази загриженост, за която те ни демонстрират. Те искат тази стена да бъде циментирана. Защото аз ако съм лидер, който кани този човек, който пее срещу Калашников, българска... Калашников е финансиран от сръбския режим на Слободан Милошевич. Костурица е изцяло финансиран проект, филмов от режима на Милошевич. Защото тогава целият свят вижда агресията. Вижте, имаше геноцид. Тези хора... Не си ли спомня, че преди 20 години в центъра на Европа избиха за една нощ 10 000 души? И ми обяснява това нещо с някакви религиозни мотиви. Хърватите какви са? Да. Будисти. Забравили така, са ги, премълчават ги така, тези неща. Става въпрос за съвсем, съвсем други неща. Ако ние, конкретно те са загрижени за това нещо, ами трябва първо да паднат на колене за списъците и хората, които предаваха 45-та година на Тито. Не става въпрос за един или за двама, а за стотици избити благодарение на режима след 9 септември в София. И то не по идеологически, а по национален признак на самоопределение. Точно така. Да. Точно така. Вижте, Димитър Талев е бил под тяхно време в затвора. И ние в момента имаме само преди два месеца господин Коритаров, когато намираме средства за такива чалгаджии, които също се проект държавен. Цеца, Меца, Горан, Моран, Емир, Мемир, всичко това е държавно финансиране. Всичко това е държавен проект. Така, само да приключа. Имахме в 5 града железния светилник в Македония. На български език. В Народния театър в Скопия. Ами защо тези хора, които намират средства за най-различни ловни пушки, за частни самолети, за концерти в арени и така нататък, не купиха един билет? Аз бях на 3 от представленията. Нула от тези патриоти в Скопия. Нула! Македонската страна подаряваше билетите. Ще кажа нещо друго. Имаше и едно срамно поведение на български дипломат, който беше болен. Беше загубил гласа си и не можа да остане до края на представлението си.
Така че, когато говорим за тези неща, трябва да виждаме, Бога опрости, баща ми повтаряше две неща. Мисли обратно. Защо се прави това нещо? Да. Каква е целта на това нещо? Целта е тази. Но ковчега отива по земята и ние ще имаме едни много, много добри и нормални взаимоотношения. Така, последно спирам. 650 хиляди са били за една година македонци в България. Не съм чул за един проблем. Близо 420 хиляди българи са били в Македония. Не съм чул и за една трета от проблема. Така че проблемите не са между хората, а са проблемите от онези, които не са излезли от 45-та. Само че това, че не са излезли от 45-та, господин Василев, не означава ли още нещо? Някой упорито се опитва да попречи Македония да стане член на НАТО. Това е основният проблем. В България се прави усилия да се провали референдума, който сега ще се случи в Македония, Македония да не стане член на НАТО, да не се отворят вратите към Европейския съюз и да не затворим, аз ще кажа, не от 75, а от 140 години това вечно попадане на България и в Македония в различни светове. Защото когато България получава своето освобождение, Македония е върната обратно в Османската империя. Когато България се възстановява след войните, Македония е под един ужасен режим на кралска Югославия. Обратното обаче, когато след Втората световна война България дегенерира зад желязната завеса с хора като Тодор Живков и Пенчо Кубадински, тогава Македония, за хубаво или за лошо, с целият си македонизъм, който беше налаган, той затова получи тази популярност, беше изведена от съветската сфера на влияние. Обикновените хора живееха далеч по-добре. Тези, които симпатизираха на България, ни гледаха със съжаление. Тези, които им беше внушено да мразят България, се надуваха и смятаха, че са много повече, защото са граждани на Югославия и така нататък. Тогава оживя тази омраза, това разделение между нашите страни. Но ще кажа за Георги Първанов. Ами той беше 10 години президент. По конституция президента може да подписва всякакви договори, които след това, разбира се, трябва да бъдат ратифицирани от парламента. По негово време в Македония се изредиха трима президенти. Първият Борис Трайковски, да. Смея да го нарека мой приятел, идва в нас на гости, макар че рядко сме се виждали. Той беше с изключително положително отношение към България. След това беше Бранко Цървенковски, който пък с Първанов би трябвало идеологически така те да са вижда, много близки. И се виждаха по партии. Да. И разбира се, няколко месеца се засекоха и със сегашния президент Георги Иванов. Ами да беше подписал такъв договор Първанов, щом като толкова много държи на него. Анекс. И анекс. И всички такива неща. Нека да не говорим повече глупости. Няма нужда да се подписват нови договори. Това, което трябва да се направи, е този договор да оживее. И той започва да оживява постепенно, въпреки огромната съпротива, която се среща. Когато този, преди няколко дни голяма група от Македония бяха дошли в Кюстендил и заедно с българи, заедно хорово пеехме Болен ми лежи, миле поп Йорданов. Жалко, че неговия племенник Чочо почина преди няколко години, та не беше да го види. Това е пътя. Пътя е да живеем заедно, да се уважаваме, да се зачитаме и да се подкрепяме. Добре. Ако искаме Македония да има и обикновените македонци, защото не всички от тях преповтарят тези идеологеми, нали, за, че през историята имало отделен македонски народ, който, видите ли, си говори отделен македонски език, не всички македонци споделят това мнение. В Само че. Не всички македонци споделят това мнение. Но аз имам въпрос и към господин Вангелов като представител на ВМРО. Известно ли ви е, че най-ярката фигура в филологическата наука в България, една от ярките фигури, професор Дина Станишева, майката на Сергей Станишев, е отстоявала, и това е популярна в и македонския там Google, тезата за самостоятелен македонски език. И ако ви е известно, защо не сте поставили този въпрос като основа за политическа дискусия с БСП? Споделят ли тази теза и какво мислят за нея? Не случайно ви питам, защото в момента хора от БСП атакуват правителството. Видите ли, позволили да се говори за македонски език? Ами, нали, техните корени са такива, които утвърждават това. Така е.
БКП, БСП, в приемник на БКП има такива тежки прегрешения в своето минало. Но тук въпросът ви предполага малко повече от едно-две изречения да кажа. Първо, от 99-та година, в малко и в контекста на колегите, които говориха преди мене, когато се подписа декларацията, все пак, което за нашите политически условия е чудо нечувано, но все пак се получи някаква минимална, може да е, приемственост, ли как да кажа, в различните правителства и управления, които са редували в България. Какво имам предвид? Имам предвид, че първо, самата декларация беше консенсусно подписана в тогавашното управление. После, опитите да се сключи договор с Македония въз основа на тая декларация продължиха с години, включително и при леви политици, когато са били на власт, било като президенти, било като премиери. Естествено, по-голямата част от този период те не са били, не управляваха. Друго, което все пак да го кажем, че защото ние вторачени в нашите вътрешно-политически, да, с основания, но и разпознавайки външни влияния върху вътрешния ни политически живот, да, с основания, но все пак трябва да изтъкнем, че има и един консенсус, така по-общ в спрямо Македония, и той бе потвърден в парламента, когато целият парламент единодушно, без един глас против и въздържал се, гласувахме декларацията, за даваща карт бланш на премиера и на водената от него делегация да подпише договора, а след това беше ратификацията, да, пак беше в пълно единодушие в целия парламент. Тъй, че все пак има и това, което е, защото можеше и това да го нямаме ние. Добре, но аз ви попитах. Когато БСП атакува, видите ли, допуснали били да се говори за македонски език? И вие знаете, че има учен в България. А, неговата майка, извинявайте, доколкото знам, е била дори отстранявана от Тодор Живков. Тука... От Академията на науките, да, и да, беше... Да, еми... Тоест, още тогава е... Но 2008 година беше удостоена с голяма награда по повод годишнина. Нека тук искам да взема отношение и да се върнем вече към модерното разбиране на езика. Както казах, Вайнрайх и неговото разбиране, че език... езици се създават, развиват и изчезват. Това, което никой не може да промени, е, че простейшият език, български на Йоаким Карчовски, на Кирил Пийчинович, че българските народни песни на брата Миладинови са част от общобългарското културно наследство. Това никой не може да го промени. Не можем обаче да кажем, че македонците го крадат, затова защото то е и част от тяхното наследство. И ние трябва да се научим да го споделяме. В момента, по безброй исторически и други причини, по-голямата част от населението на Република Македония отстоява, че техният майчин език е македонски. Не е България тази, която трябва да посочи с пръци, да каже, вашият език не е никакъв македонски, както каза Илияна Йотова. Открили някъде катедра по македонски език, каквото и да означава това. С подобен вид поведение ние няма да успеем да постигнем нищо. И когато се говори за как Гърция отстоява своите интереси в Македония и как България. Не, аз ще кажа нещо много по-важно, което трябва да се разбере тук, надявам се зрителите да го разберат. Отношението и интереса на Гърция спрямо Македония и на България спрямо Македония е коренно противоположен. Гърците искат ясно разграничение между понятието, тяхното македонец, с което наричат някои жителите на Халкидики, на Солун и така нататък, от македонците. България има историческа така кауза да размие тази наложена в миналото представа, че едва ли не или си македонец, или си българин. Можем ли да кажем, че Гоце Делчев не е македонец? Ами не можем да кажем. Можем ли да кажем, че не е българин? Ами не можем да кажем. Защото македонците по това време са определяли себе си като част от българският народ. Как така през 903 година македонците имали кауза, когато вдигат Илинденско-Преображенското въстание, а по време на войните нямали кауза? Били така мобилизирани от различни страни, както се говори. Ами че, къде е 11-та македонска дивизия по време на Първата световна война? Сражава се в рамките на българската армия. Къде са всички крила?
Къде са всички крила на освободителното движение в Македония? Независимо от бъдещите смъртни врагове, като Тодор Александров и генерал Александър Протогеров. Ами, двамата са висши български офицери. Каузата все още е била целокупна България, а приемливият компромис е бил автономна или по-късно независима Македония с български език, с български училища. Това е миналото. Това минало никой не може да го промени. Но ако ние искаме днешните македонци да си зададат въпроса, ами дали не е така? Дали не е истина? Ние трябва да се отнасяме с изключително уважение към тях. Сега, към тяхното право и задължение да изграждат модерен македонски идентитет, защото са независима държава. Но нещо, не за сметка, което не за сметка на историята. Само за езика, може ли нещо, ако ми позволите, едно изречение? По отношение на езика, България и Македония си постигнаха политическа формула много отдавна и подписват договорите спрямо конституцията на Републиката, спрямо конституцията на България. Точно така. В Македония съществуваща писмена норма в Македония, тя, историята на нейното създаване е известна на всички нас, ние не можем да кажем, че е някаква различна от българския език норма. Добре, обаче, нещо, което заслугата е на колегата Нешков, появи се едно писмо на Любчо Георгиевски. В агенция БГНС. В агенция БГНС. Анализ. И в този анализ има един фрагмент, който мене ме порази. Той гласи, че Българската комунистическа партия е оказала мощно влияние върху Коминтерна, а не обратното, за създаване на македонистката теза. Това е, не е много известно в България. Вече е известно. Вече е известно, да, но вие в момент, да, и в момента вие направихте необходимото това нещо да стигне до ушите и главите на тези, които са неизчезвани от политическия живот на България хора. Тоест, всичко това, което колегите го казват, е 27 годишен дебат в България. Резултатът какъв е взаимоотношенията? Нула. Дайте да оставиме, дайте да махнеме тези политици. Дайте да елиминираме тази група от хора, които създава напрежение и омраза от двете страни на границата. Защото ако ние продължаваме да обсъждаме по този начин, използваме формулата, казал Македония, ами какво прави ВМРО, вътрешна македонска революционна организация в управлението на България? Ма ние сме вече окупирани тук. Да, значи... Това е шега, нали? Да. Ама не, смисъл, искам да се аргументирам за простотията и примитивизма на аргументите им. Целта е съвсем друга. Това е тяхното поражение, историческо, че 45-та година окончателно отива в историята между двустранните ни отношения. България и Македония са осъдени да живеят добросъседски и приятелски отношения. Нещо повече. Песните, които македонския фолклор създаде, англичани, французи искат да сме под робство и така нататък, знаете. Еми, вече не са актуални. Тези хора, тези англичани, французи и германци не искат да сме под робство. Те ни казват браво! Да. Така трябва да се действа. Да. Отворете границите. И искам нещо друго само да призова. Следващия път Борисов и Заев да не се срещат в Скопие и в София, да пътуват със самолети и вертолети, а като мене, като тебе и като вас, да запалят колата и да отидат на границата. И не на Гюешево, на Делчево, защото там бодигардовете им ще гледат не дали има нещо наоколо, а дали няма да падне някоя ламарина да ги пребие. Просто граничният пункт е от... Окаяно състояние. Да, ясно. Инфраструктура, мъдрост, зрялост, смелост и прозорливост в отношение. И любов, а не омраза. И любов, и разбира се, онова, което се нарича характер и компетентност, защото не бива да се допускат подвеждания, като тези, на каквито Георги Първанов и Петков се опитаха да подложат премиера Бойко Борисов. Благодаря за участието в този разговор. След малко новини и продължаваме нататък с спомен за писателя Георги Марков.